Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, искам тежко да пръсете лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Освен това, ако искате да се запишете за раздаването на тази видеокарта, трябва да свършите точно три неща. Първо, да си изтеглите мобилната игра Dice Dreams от линка в описанието, а тя е напълно безплатна. Второ, да сте абонат на канала ми и трето, да коментирате под това видео. Така че освен, че ще получите бонус късмет в Brawl Stars, изпълнявайки тези неща, ще участвате и в раздаването на тази видеокарта. Освен това, както виждате, поиграл съм малко и имаме доста неща за отключване от Brawl Pass-а. Не съм отварял от 21-во ниво, а в момента съм на 36-то. Освен това, днес започваме с ранкът игрите. Така че ще става все по-интересно за напред. А сега да започнем с отварянето, като тук имаме Star Drop. Да видим. Епик. Пари. Мерси. Нямаше нужда. Митик. Кво? Това е скин за Пайпер? Пинк Пайпер. Оф. Тък му се изкефих, че е герой. Добре, както и да е. Супериор. Тъти се не види. Абе. Искам нов герой, въпреки че аз отключих два извън клипа. Ще ви ги покажа. Айде. От кога не съм получавал герой в видео от дроп. Така, пари, пари, пари. Рейър ще бъде. Тъмо се не види. Скоро ще отключим и Мортис. Епик. Шели. Емолтче. Пак епик. Няма да е днес май. Я да видим. Тук имаме спрейче. Точки за Мортис. От тези. Още точки за герой. Оу! Мога да си отключа безплатен герой. Чизъс! Честно да ви кажа, нямам представа кой е добър. Знам само, че този тук лута му е да си прави втори герой клонинг. Анджело нямам представа какво прави, но виждам, че е слък. Мале, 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 мале. Сам, като гледам, се бие с ръце. Изглежда готин дартак. Аш монстъра го има, така че няма да го взимам. А я да видим Анджело какво прави. Ааа, той е с зареждащите стрелички. Добре. Този тук има пък доста стабилен рейндж и демидж, бих казал. Утът му е да се дашва и да се връща. 3 hours later. Ама не, като че ли този тук повече ми допада. Айде. Нов герой. Айде, точки за Мортис. Още тези джемове. А, още джемове безплатно, благодаря. Ново пинче. Кинти, точки. Няма да успя май да го отключа за съвсем малко. Да му се не види. Колко ще ми останат? 4! Само 4! Няма да го чакам. Ще го отключа за един джем. Ха-ха! Айде! Имаме Мортис вече. А, сега трябва да избера кой ще бъде следващия, за който ще събирам точки. Нека е Нани. Ето така. Да си вземем експито от тези. Какво безплатно имаме в шопа да взимаме? 15 стотинки, тия баваш ли се? Други неща нямаме. От тук. 500 кинта. Точки 80 от тези. И това е. Новите герои, които имам, са този, Мистър Пи и сега отключихме Мортис и... Не знам как му се произнася името на този пич, затова няма да го казвам. Аз сега искам да видя какви неща имам за Dynamite.
Освен това да го апгрейдна, защото ранкът ще играя с него. И ми е изключително важно да бъде нацепен. Мога да си взема гир. По-скоро ще е за регенерирането. Не знам дали е най-доброто, но няма значение. Ще видя в интернет за хубави билдове на Dynamite. Започваме и първата игра ще се падне Bounty. Добре. Един от любимите ми модове. Айде да не ми го вземат само. Имаме Piper, EMZ и аз мисля, че сме топ отбор. Да видим останалите какво ще изберат. Така. Оу. Добре. Имат асасин, който ще го видим какво ще направи. Бъс! Спукаха го от бой. Аз тук мога да се хвърлям над стената. Ама съм точен. Направо не думай. Долу. Ей, то си хвърли приятелчето. Давайте да го приспим. Мъртъв. Ей, в този храст се крият много сладури. Въз, че умираш. Така, 4. Този припадна. В храста не знам дали няма някой. Този трябва да го... Мале, фелнах силута. Безобразие. Убих го. Нека изчакам в този храст. Мисля, че никой не ме вижда. Този се дръпна назад. Имах възможност да го нокаутирам. Този пропусна. Не съм загрял, между другото. Първа игра ми е. Така че, GG! 4 убийства, 40 000 демидж са сипани. При положение, че не ги уцелва. Оп, имаме звездичка и нищо от нея. Така, втората игра отново се падна Bounty. Ох, ай този път ще играем с Джеси. Шелито не мисля, че ще ми е добра за Bounty. Ей, аз ни проверих нещата, които имам обаче. Нищо. Те дам всичко от себе си. Техните герои не би трябвало да са по-добри от нашите за битка. Особено на този мап. Аз ще взема тази звездичка. Този ще умира ли? На 7 хелт остана. Аз май не съм оцелил още никой. А пък имам доста голям рейндж. О, този много боли! Нали няма да ми е слаба тази игра с този герой? Сега ще видим. Така. Оле, отново е, от! Въй. Няма да коментирам какво направих току-що. 14 на 11. Настигнахме ги. Направих, че имат телепорт изрода. И загубихме. Еми, не може всякъде я печелим. Поне не съм с най-малко демидж, имам 2 убийства. Пак се падна Bounty, какво става? Защо играем само Bounty? Пак ще си взема Dynamite, не ме интересува. Него имам най-много екстри. Въпреки че гаджета, аз дори не знам какво прави. Трябва да проверя. Аре де. Спаха го. Той е франк, той е пич, къде е тръгнал, ако не е тайна. Целен. Бой, ей са. Мале. Красота. Ей, само не ме хвърляй. Не успях да го целя. Спахаме. И все пак водим. Ямулт. 10 на 8. Така, няма на къде да се върнат. Добре, убих го. Качен съм. Оп. А така, право бомбичката. Но не го убих.
играят доста предпазливо, бих казал. Ей, там сега ще умреш. А така, не го убиха, само нищо. Този умира. Долу. И този тук. Айде, браво бе. Как му го блъснах само. А ти имам най-много демидж. 6 убийства този път. Let's go. Вдигаме на бронз 2. Ужас. Ужас. Трябва ми позор. Имам да играя още адски много. Колко е тук що? Окей. Имаме ново пинче. 10 джема. Още 10 джема. Ого, 2 стар дропа имам да отварям. Да видим. Епик. Не. Искам нещо готино. Няма, братче. XP дабори. Аз съм почти на края на паса, а накрая имаме Legendary Star Drop. Така че предполага се, че ще бъде герой. Айде ние да продължаваме с ранките. Нещо друго, моля ти се. Да не е Bounty. Нокаут. Това нямам представа какво е, честно казано. Какво да взема, какво да взема... Аз ще взем Джеси. Ей то. Оу, оу. Над опасни герои. Това май 3-3. 2 рунда. И този има... Нанито. Мега брокен героя. Пате, нашия, какво прави там? Хвърля му от... Бой, бой! Аха, той не мога ми стигне машинката. Аре бе, братле! Влез! Трябва да се сложа лута по-близо до тях. Давайте на Франка! Мъртъв! Така, едно за нас! Давай го и той, давай го и той, бе! Долу бе, браво! Първи рунд! Вървим чудесно, аз имам и лут. Който този път ще бъде хвърлен тук. А така, така, давай машинке, давай машинке, пребихам я. Ще седя като бейт, евентуално. То между другото, това не е за време. Този телепорт е много лошо. Мале как се прецака! Леле! Лошия как се прецака! А ти? Какво правиш? Нямаш рейндж, братле. А така, гледай сега като ти хвърля машинката. Сега ще лутнеш за нея, нали? Аз па и на какво място я хвърлих. Добре, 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 добре. Пребит. Остана само този. Нашият защо седи АФК? Ей, лош. Защо седиш АФК? Би. А, тя не го вижда в храста. Не, не, той се прецака, издаде се. Ха-ха. Айде, лягай, бълък. GG. 2 на 0. Пак съм стар плеер, бе. Определено трябва и да подсъкам извън идеята ранкет. За да мога да вдигна по-висок ранг. А новите герои, между другото, сега няма да ги играя, тъй като те са на 0 купички и ще ме пуска срещу ботки. И няма смисъл. И все пак не пречи да разцъкаме и малко Soul Showdown с някои от другите ми герои. Да видим кой е мапа. Добре. Май става. Оле, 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 оле. Всички тука с някакви скинчета. Аз новобранка. Трябва да направим някакъв дълъг стрим на Brawl Stars, дето да фармим на животно. О, той е умрял Джесито. Така. И Джесито сега ще умре от нас, нали? Или пък не. Ей, гад мръсна. Машинка ли ще ми хвърляш, бе? Няма да стане, няма да стане. А сега? А сега какво правиш? Оу, оу. Този долу не го знам колко е силен между другото, а така. А. Кратко. Мъртъв. Ей, боболечка. Как са ме склещили обаче?
Искам да си взема кутийките и остави ме, бе. Остави ме да си взема кутийката. Телепорт на сема. Кво от това? Мъртъв. Добре, 9. Джеси! Кво направи? Загина. Бул. Седно. 8000 хелт. Пах ти, изуда. Ти какво си? What? Доста сваля, бих казал. Ама и сега ще изчезне. Толкова ти беше. Съжалявам. Отиваме за Бул. Ето ми него. И GG. Easy busy. Аба аз чак сега се сещам, че не съм си сложил слушалките. Айде направо ще направим 3 игри с Едгар. И след това 3 с някой друг. Охо. Виждам две кутийки и тук и... Кой ще издебнем? Поко? А! Ела бе! Той ще вземе да му отрепе накрая. Защото има и хил мизерника. Да му се не види. Не му влязоха атаките. Оп. Това не е сериозно! Ей, сега как ми взе точката? Ай, сега няма на къде да бягаш обаче и да хилваш и да не хилваш. Той не успя да реагирам. Замина. Това да взема набързо и да се умитам. Имаме Годзила. О, това ако не е бъс. Ай, да, бъс Годзила. Ела бе. Стънна мали... Щупения изрод. Сега ще умре. Видяхте ли го? Пак ти вързела. Няма да коментирам. Остана на 10 хел от пича. Твърде щупен герой. Последна игра с този герой. Сменяме. Ого, две кутийчици. Елате тука. Перфектни ще сте ми. Така набързо да ви взема. Кой пляска тази тук кутийка? Кой? И аз се разкарай от тука. Ох, ти си много досаден по принцип. Къде са всички да се бием? Хе-хе-хе-хе, благодаря. 4 човека. Трябва да се го изкарам на някой. Как се... Сега ще ми скочат няколко героя, нали? Ай, скочи, бе! Не. Ти не си познал. Убих по-силният. Тези се сбиха. Време е аз да се намеся. Къде бягаш, белешник? Къде бягаш? Този хвърли метеор, ама... Заминаваш, пич. Долу. Две победи и едно трето място. И е време за смяна на героя и отваряне на звездичка. Нищо от нея, нищо. Аз между другото нямам и много време за паса май. 16... имам 16 дни. Окей. Всичко е точно. Кой герой да пофармя? Айде Бибито. Че герам не свети в синьо. Джеси ли бе, сега ще ме шибне. Добре, не ме. Кляс, разкарай се от тука. Почти го отрепах, ама не успях. Нищо. Айде, отваряме тези кутийки. Трябва да си вдигна на 9-то ниво по-яките герои, за да играя ранкет с хубави герои. Не с тия началните. Ела тука, бе. Абе, то с кого ме стреля? Охо, я гейте! Заминавай. Как му прекъсна хулта. Ай, как му прифайърна. Човек, къде е другия? Джесито. Ти трябваше да си мъртво отдавна. Но не успях, нищо, ще те причакам.
Еди Франк. Гледай го как се опитва да му оцели. Дай, стрелни още един път, стрелни. А те на какви наркотици си, братле? Аре бе. Лягай. А, what? Не го оцелих. Е, не, се умрях. Леле, колко съм прост! Как не го оцелих? Нищо, не си изгубих стрийка. Тук чисто вината си беше моя. Надявам се да не допускам повече такива елементарни грешки. Проблема беше, че използвах май аутоейма. Не знам. Просто фекшена не се усетих. И трябва да му вдигна едно ниво за малко повече демидж хелт. Ама точки няма, пари няма, криза е. О, здравей, ти си лесна плачка. Тъй. Ела бе, бу. О, то ще му съкати. Този е пак със 7. Сега ако му прати една хубава топка, ще го препляскам, ама... Ела бе, Сладур. Е, не мога да го оцеля, бе. О, не, ръчна ме. Паниката, хвана ме. И то трябва да убия. Въй, защо не отиде на там, бе, лош? Разкари се. Не, бе. Няма да коментирам последните две игри, бяха трагични. Да се помолим. А, добре. Хубав спаун ми даде. Виждам два героя, които ме отвращават общо взето. Ето го. Абе, братле, разкари ми се от кутийката. Много те мразя, нямам те. Ако те взема, ще ги пребивам от бой. Ама, още много хляб да изям. Сега ще ме оставиш ли? Оп, как го пляснах. Този ако... Не, не искам да правя повече лоши игри. Без повече лоши игри. Нахвърли с... А, Кроу ли е? То защо ме заразява, бе? Карай, генна, гледайте го, бе. Край, аз умрях май. Но съм човека живи. Не го оцелих. Пак. Тия двата май са тимнати. Трябва да отида да се бия. Замина стрийка. Няма да коментирам. С този герой не ми беше писано. Дайте да поиграем още малко ранкет. Хейсче! Не! По-добре ще жде дай на майка. Ама нищо. Ще мога да защитавам... Айде да им видим Ел Примо. Какво друго имаше? Какво си ти, бе? Тия скинове... Аз се обърках, че е един друг моб. Нищо. Гледайте сега. Пикачу! Ей, не го стъннах. Пляскай, машинке. О, не, сега ще умра. То ми изкара къла, бе. И тук машинката. И... Долу. Какво направихте, бе, Сладури? Изобщо не сгреших всъщност, че го взех. Пребити. Тежко. Играч на матча. Разбира се.
Следващата ще бъде Бробол. О, повръщам. Отново ще взема Джеси и ще играя дефанзивно. Някой да вземе танк, моля ви се. Окей, без танк ще сме. Те имат един доста тлъст робот. Айде, всяко ще стане. О, как го оцелих в храста! Слагам машинката тук по средата. Да видим. Що за футболисти сме? Тук са слаби всъщност на този ранг. Оу. А това защо си стреля нагоре? Припадай, припадай, припадай. Това ще го сложа тук в техният краст. Стъннати. Взимам топката. И няма да вкарам, то са всички на врата. Сега, ако загубим този матч. Ааа, гаден динозавър. Топката. Топката. Какво направи то? То ни улести! Ле-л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 е! Стън! Не успях да стънна. Пича си счупи барикадата. Не знам защо. Една минута имаме. То време има, ама... Това беше много лошо. Не оцелих никой. Красота. Удар и едно на нула. Леле! Удари! Аре! Аре, флес! А така, разгиле! Сега, те трябва да рискуват адски много. Аз ще пазя вратата обаче. Всъщност, отивам в атака, какво ще пазя? Ау! Този си утна и имаше демидж. Не мисля, че има как да ни победят. Сигурно имам към 100 000 демидж, не знам. Айде, GG! Завършвам и с мое убийство. 102 000 демидж. Красота! Ма трябва да ми дава повече, то аз ги размазвам. Айде да видим как ще завършим с този епизод. Баунти. Добре, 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 добре. Взимаме си моя приятел. Господин Дайнамайк. Охо! Два асасина имаме в отбора. Също. Пайпър! Биби ли беше ти? Забравих името. Нещо не се мърдам аз. Цепених се. Пайпър, не знам тук какво ще направи. Мъртъв. Ей, как мръдна бе! Принцеса гадна мръсна. Биби! И ти не знам какво ще направиш по принцип. Опет, така. Това къде го хвърлих бе? Сам съм си виновен тука. А това мутация ли има бе? Те мутациите не спряха ли? What? Пайпър че поскочи. Как го плясна. Ай, мутирала го гудка такава, умирай. Ай, сега ти ще изсъкнеш. Да, той е мутирал. Ама ще загубят. Просто много ги пръскам. Ама много. Отново. 44 000 демидж. Той е бил безполезен. Язък, че имаш готин скин. Ай, да отиваме към бронз 3. Еми, GG хора. Другият път ще гледам да съм вдигнал повече ранкове.
и да се падаме срещу по-трудни. Разбира се, ако този епизод ви е харесал и искате още на Brawl Stars, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да се абонирате за канала ми и да коментирате, за да се запишете за раздаването на видеокартата. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!